И сега показвам ви доктор Йорданов как обядва с котето Монка. Не, Монка не е, Мончо е. Мончо му държи компания, най-културното и възпитано коте. С стокхолмски синдром. Държи компания на доктора, защото го обича. Да, ето, толкова го обичам, че не искам да обръкна с вилицата. Що говориш глупости? Ти не си такъв човек. Нали? Нали се обичате с Мончи? Виж как ти държи компания. Да. Ако не е синдрома... Той жадува за твоята компания. Виж как се опъна ушите. И така докторът обядва. Менюто на доктора е супа леща. Разредена леща. Тиквичка бюрек, която вече липсва от чинията, е в стомаха на доктора, и шопска салата без сирене. И така, драги зрители, това е за сега в днешния епизод. Продължението в следващия епизод с много нови интересни предложения от Мончи и доктор Йорданов.